прекрасните празници, първият учебен ден, празнува цяла България. Онези, които тепърва ще влязат в училище и тези, които за пореден път ще прекрачат школския праг, но пораснали с едно лято, копеещи да видят старите си приятели, да седнат на чиновете, опазили тайните им, да дишат въздуха на класната стая, натежал от теореми, формули, разкази, дати, от смях и лудори. Огромно е вълнението на родителите, тъй като тази дата им спомня неповторими трепети. Връща ги към най-безгрижните и щастливите от живота им. Спомня мечтите, идеалите на детството и юношеството, а в детето до себе си те влагат надеждите за прекрасното му бъдеще. Пред колоните от ученици стоят сега и учителите, притихнали, умилени, изпълнени с мисълта за голямата отговорност на благородното си дело. За тях са огромните пъстроцветни букети, слънчевите усмивки, протегнатите ръце, отворените словни души. Преподавателите са вперени учители, надеждите да ни поведат по тайнствените пътеки на различните науки, да отворят вратите на красивата страна, наречена изкуство. Имам удоволствието да ви представя гостите на нашия празник. Госпожа Живка Първанова, заместник областен управител на госпожа Виктория Раловска, заместник кмет на районна госпожа Бойка Харалампиева, председател на Сдружение за учителска взаимопомощ. Chưa đọc lâm Việt lâm trọng mạnh trong cái đầu dưới kia nên nó không mở ra được. Đây là gì vậy? Давам думата за приветствие на директора на нашето училище, доктор Ваня Минева. Скъпи ученици, учители, родители, уважаеми гости! Честит празник! Днес е първият ден на новата учебна година. Борът е изпълнен с усмихнати, щастливи и радостни деца. Отново на училище. Този ден е най-вълнуващ за малките първокласници. Скъпи първокласници, щастлива съм да ви поздравя с първия учебен ден. Днес вие за първи път ще прекрачите прага на любимото 15-то средно училище Адам Мицкевич.
и за първи път ще чуете школския звънец. Желая ви много здраве, много усърдие, много успехи. И този ден нека винаги да вълнува сърцата ви, защото всичко започва от знание. Не по-малко са притесненията и на родителите. Скъпи родители, искам да ви уверя, че вашите деца са в сигурни ръце. Техните учители са знаещи, можещи, самоотвержени хора. Те ще им дадат всички знания, които са необходими да се справят с всяка една житейска ситуация. На всички ученици пожелавам, бъдете много здрави, много усърдни, много трудолюбиви, устремени, за да постигаме заедно високи успехи, не само в образователната система, но и в живота. На колегите желая да бъдат все така благосклонни към всички трудности, които срещат през учебната година, да бъдат признати от ученици, от родители, от общността. Бъдете вдъхновени, колеги, и знайте, че това е най-отговорната и най-достойна професия. На всички желая много успешна, много спокойна учебна година. На добър час, малки и големи ученици. Да ни е честит първият учебен ден. Чета поздравителен адрес от доктор на икономическите науки госпожа Янка Такева, председател на Съюза на българските учители. До доктор Ваня Минева, директор на 15-то село Ада Мицкевич, град София. До училищния колектив и родителската общност и учениците на 15-то село Ада Мицкевич, град София. Поздравителен адрес. Уважаема госпожо Минева, уважаеми колеги, от името на изпълнителния комитет на Синдиката на българските учители и лично от мое име, приемете моите най-искрени поздравления и благопожелания по повод началото на новата учебна 2024-2025 година. Сърдечно ви благодаря за поканата да бъда гост на празничното тържество 15-то средно училище Ада Мицкевич, град София. Нека и занапред 15-то средно училище Ада Мицкевич, град София продължи да бъде една от най-иновативните и авторитетни образователни институции в нашата столица. Неизчерпаем източник на познание и сила, опора и подкрепа на младите хора в тяхното развитие по пътя към успех. Отново посрещаме първи учебен ден, 16 септември, денят на новото духовно съграждане, на стремежа към знание, напредък и просперитет. Най-светлият и честит ден в годината, в който родолюбието, който светлият храм на познанието, светилникът на просвещението и родолюбието, който винаги е бил и ще бъде със своите възпитаници, неизчерпаемият източник на познание, сила и авторитет, несъкрушима вяра в доброто и в собствените сили. Уважаема госпожо Минева, скъпи колеги, приемете моята благодарност за дългогодишното ползотворно отговорно социално партньорство с Синдиката на българските учители в името на издигането на авторитета на българските учители.
Поздравявам ви за нескончаемото присъствие, енергията, вдъхновението, търпението, вниманието и грижата, които ежедневно посвещавате на вашите възпитаници